тая глупост с осъзнатия ни бе истина? Не знам как и защо, но е истински. Какво да правя? Добре. Какво да направи? Сетих се. И скок. Значи не можем да го изсетаме как се нулира изкуствен интелект. Искам идеи, хайде. Рестартираме сървър. Слушайте. Ако рестартираме, ще го върнем обратно към неигрови персонаж. Решение. Антон, искаш да унищожиш първата потвърдена форма на живот на изкуствен интелект. Тихо, скъпи. Заради не го губя пари, ако ще да е Арнолд Шварценвейдер. Терминирайте го. Рестартирайте. Не можеш да го направиш. Рестартираме. Много е пластичен. Определено. Какво има тук? Някакъв друг свят, нещо като рай?